Арт-терапия. Широкоспектърен метод на психотерапия, който се използва за повлияване, лечение и психотерапевтична корекция чрез изкуство и творчество. Започваме с история. Арт-терапията възниква почти едновременно в Англия и САЩ през 40-те години на 20 век. Терминът арт-терапия се въвежда от Ейдриан Хил, който е преподавател в училището по изкуства Свети Мартин в Лондон. В края на 30-те години той заболява от туберкулоза и е принуден да спре да преподава и да постъпи в санаториум, където запазва своя оптимизъм и равновесие, продължавайки да рисува. Той почувствал, че ще бъде добре и за другите пациенти да прекарват времето си по креативен начин, така че получил разрешение да използва бои в стаите на пациентите. Не след дълго в неговото ателие се включват няколко човека. Ейдриан Хил е много изумен, когато забелязва ефекта и решава да напише 2 книги – "Изкуството като терапия" и "Да заличиш болестта с боя". Успява да убеди много директори на болници да наемат художници. Хил никога не е твърдял, че е запознат с процеса на психотерапията, с психиатрията и с медицината. Но постепенно, чрез прилагането й става ясно, че арт-терапията се различава от други форми на психотерапия по това, че е налице тристранен процес между клиента, терапевта и образа или създадения продукт. По този начин предлага възможност за изразяване и комуникация и може да бъде изключително полезен метод за хора, които намират за трудно да изразяват техните мисли и чувства вербално. Адаптирани методи могат да се използват много успешно в различни форми на превенция, като работа с деца и развиване на общности. Чухме историята на арт-терапията по света, а доколко е позната и прилагана в България. Има ли професионална взаимопомощ между арт-терапевтите и под каква форма? Българката е използвала това, което днес наричаме арт-терапия, за лечение на своите преживявания, когато е такала, когато е извезвала шивиците, когато е правила чизите си, когато са се събирали по седенки и са пели своите песни и по този начин са изчиствали енергийните състояния, които по една или друга причина, разбира се, живи хора са били затлачени в тях. Арт-терапията в България може би се развива активно през последните 5-6 години, а като една нова наука, много приложима в практиката, вероятно от 10-12 години. Казвам вероятно, защото лично аз разбрах за арт-терапията преди 8-9 години. И всъщност това беше едно мое велико откритие да открия топлата вода, тъй като художник преживявах вътрешните си състояния. Освен това имам така и поетични и прозаични опити, имам издадени книги и всъщност разбрах, че си правя автоарт-терапия и това ме наведе на мисълта, че мога да правя нещо такова, след което изведнъж наистина открих топлата вода и разбрах, че тя съществува преди много години. Аз самата, като хореограф, открих силата на арт-терапията с течение на времето, виждайки колко големи са промените в изпълнителите, виждайки тяхната разтворена емоционалност, начина по който те започват да възприемат света и начина по който те се изразяват чрез движенията. Арт-терапията в България сега набира скорост. Вече има и абсолютно академично образование по тази специалност. В вузовете по изкуствата има съответни специалности. По-сериозно се запознах с арт-терапията и научих за нея покрай моята приятелка, когато тя започна да се занимава с арт-терапия. Как си помагате? Помагаме си основно на срещи, които са между арт-терапевти, като споделяме случаите, които идват при нас и това, което е преминало като информация от една страна, от друга страна като
наше преживяване, защото ние като арт-терапевти също преживяваме и съпреживяваме. Много се говори и за емпатията. Това е да можеш да влезеш в обувките на другия. А също ние и прегаряме покрай катарзисите, които изживяват клиентите. Имаме някакъв праг, който в даден момент може да се случи и ти да прегориш, така че срещите между арт-терапевтите са нещо много полезно и много хубаво. Преди да се познах с Жени, не знаех абсолютно нищо за арт-терапията. Тя е мой приятел, знам, че рисува и имаше един известен период, който казва, да пробваш, да видиш как изглежда. Нали. Имах въздържание, защото доста неща съм правил за себе си, за себе развитието, да кажем. И арт-терапията ми се струваше като една лека кавалерия. И първата сесия беше групова с още 3 души. И в същия момент излезе един много настоящ за този момент проблем. Аз съм нотариус и в моите работи изисква да съм много прецизен. Но личният живот не изисква да съм прецизен. И започнах да рисувам една картина, която трябваше едва ли не поисках с микроскоп всички линии да са очертани. И коментара на Жени беше, че тази прецизност стопира да се погледне живота в по-голям мащаб и в по-голям план. Един музикант трябва да прави музика, художникът трябва да рисува, поетът трябва да пише. Те трябва да правят това, ако искат да бъдат в мир със себе си. Ейбрахам Маслоу. В националния класификатор за професиите няма професия арт-терапевт. Тогава арт-терапевтите какъв тип специалисти са? Художници, танцори, приложници, психолози, психиатри, педагози? Не е задължително да твориш изкуство. Задължително, разбира се, трябва да бъдеш и психолог. И то не в общата фраза, образован с възможности да помагаш. Арт-терапевт може да бъде всеки човек, който има едно специално образование и отношение в тази област. Лично аз като първа професия съм строителен инженер и смятам, че това много ми помага. Имам образование и в арт-терапията от Нов български университет. Това е нещо, което може да си психолог, но да не си арт-терапевт. Тоест ти трябва да имаш абсолютно отношение към изкуството, към история на изкуството, тъй като няма по-добър учител от историята, както знаем. Задачата на терапията не е да се премахне страданието, а да се даде глас на това. И да се намери форма, в която може да се изрази това, което ни притеснява. А терапевтът е художника на душата. Стивън Ливайн. Какви качества са необходими, за да практикува човек арт-терапия? Преди всичко да имаш вътрешния стимул да помагаш. След това е необходимо, разбира се, да имаш нужното образование и да имаш отношение към проблемите на хората. Смятам, че трябва да бъдеш човеколюбец и да можеш да сложиш това на преден план като някаква мисия или като някаква задача по-скоро за себе си.
Изкуството отмива от душата праха на ежедневието. Пабло Пикасо. За кого е предназначена арт-терапията? За болните хора в клиниките по света има назначени арт-терапевти, които работят с тях. В България вече също се работи в центрове за хора, които се нуждаят от такава специализирана помощ. Но това е една невероятна възможност здравите хора да излекуват себе си от стреса, от прегарянето, от страховете си. Мисля, че за деца над 3 години до 103 години и повече. Независимо дали си болен, здрав, дали си в болнично заведение, дали си в живота, ако имаш нужда и ако си озрял да се обърнеш към такъв специалист. Не ме доведоха сериозни проблеми на това занятие по арт-терапия. По-скоро ми беше любопитно по какъв начин това нещо би ми въздействало. Имаше един период от живота ми преди няколко години. За около 10 месеца аз загубих 10 души. Майка ми, една жена, която ми беше като втора майка, хора, които са били много близки мои от детството, близки приятели. И тази мъка по някакъв начин трябваше да бъде интензивно трансформирана, да не остане в мене. И с съответните невинно изглеждащи на пръв поглед задачи, без да има в тази ситуация траурност, нали, някаква, мъката и се трансформира в спомени за тези хора, в едни благоприятни преживявания, може да се стигне до катарзи, и наистина имаш един момент, в който ти не можеш да мислиш за хората, които вече не са при тебе, да не се вълнуваш, да не се разпачеш, нали. Но това не е в момента на рисуване, това е в момента, в който ние си говорим за продукта, който аз съм направил. Така че пълното доверие е като огън, който дава добър резултат на арт-терапията на една сесия. За да използваме изкуствата, това означава да навлизаме в нашите вътрешни сфери, да открием чувствата си и да се изразим чрез визуално изкуство, движение, звук, писане или драма. Натали Роджерс. Кога и как арт-терапевтът използва различните терапии и изкуства при различните хора? Говоря повече за танците, разбира се, защото това е малко по-близката ми специалност. Човекът започнал да танцува преди да започне да говори, да комуникира. В тишината на движението, в тишината на танца, всъщност ние изваждаме дълбоко скатани емоции, които разреждаме и в същото време се зареждаме от ритъма, от музиката, от вътрешните състояния. Това пак ще кажа, че е въпрос на едно добро образование на арт-терапевта и едно добро усещане от негова страна. Защото при клиента може да работи по-добре работата с глина, тогава ще му дадеш да прави нещо с ръцете си. Кое е твоето нещо? Може би танцуването. Там като че ли се чувствам най-освободена. Пробвал съм различни видове глина, някой път рисуваме смоливи, друг път водни бои, темпери, пастелни. Може да се направи комбинация от различни видове изкуства. Всичко е въпрос на усещане и на познание от страна на терапевт.
Живописта е просто още един начин за водене на дневник. Пикасо. Как протича една сесия? Тя протича както обикновено. Имаме входящи минути, в които се отпускаме, забравяме ежедневието, казваме си някаква смешка и започваме с конкретна задача. Има среща между терапевта и неговия клиент. Те се харесват или не се харесват. Те се сближават или най-малкото достигат до момент на едно взаимно доверие, за да се тръгне към процес. За индивидуалните сесии обикновено се срещам предварително с човека, за да разбера неговото отношение, дали не е накаран на сила да дойде, защото много често има случаи, когато родителите настояват детето им да посети арт-терапията. Децата не са готови за това нещо. Сесията започва с загрявка, загряващи упражнения, които са от най-различен тип. Преминава се през същностната фаза, в която именно идва момента на изразяването на това, което човек носи в себе си, клиента. И след това се правят оценките на преживяването. Като цяло една сесия протича с една овертюра, една загряваща част, за да може човек да отпусне, да се отдели малко от ежедневието. След това се започва с самото упражнение, което терапевтът е преценил, че е добре да бъде дадено. Самата, така да се каже, същинска част. След това зависи вече какъв е резултата от това изразяване. Имам разговор, в който терапевта е много важно да се знае какви въпроси задава. Затова бих казала, че терапевта трябва да е абсолютно така майстор в задаването на въпросите. И оттам насетне има заключителна част, с която човек е вкаран в процеса, трябва да бъде изкаран по един деликатен начин и да продължи в живота. Те ви казват, рисувайте цветя, нарисуй ми как си представяш утрешния ден, нарисуй ми първите учебен ден, нарисуй ми какво в момента те вълнува, как се чувстваш в момента. Изкуството е среща на вътрешния и външния свят. Елинор Улман. Има колективна и индивидуална терапия. Коя се използва? Не съм била на индивидуална, присъствала. Всъщност имала съм така епизодично 1 или 2, но като цяло съм участвала повече в групова терапия. Каква е атмосферата там? Атмосферата е много зареждаща. За мен, говоря от своята позиция, зареждаща, любопитна, тъй като наблюдаваш не само себе си, даваш отговор не само на себе си, а черпиш опита и от отговорите, които намират другите около себе си. И то непознати хора. И то абсолютно непознати хора. И всъщност се създава една изключително такава отворена и хубава атмосфера, в която хората се отпускат и забравят. Много пъти идват да решат проблемите си, според мен забравят за проблемите си и се презареждат. Имаме едно на общуване. Аз съм избягвал да гледам какво правят другите, защото гледам, че другите не се влияят от всеки си, има собствен процес. И в този процес накрая имаме, аз нарисувах това, защото еди какво си, смятам еди как си, нали, ябълка или ябълките са много, гледа се различни аспекти на рисунката, най-различни, и това е целта на арт-терапевта. И ако ние сме събрали, имаме доверие помежду си, нямаме проблем да изчуем какво
Жени каза всеки от нас. В крайна сметка групата дори би могла, нали, да бъде някой по-напред, друг има собствено мнение, включванията към чуждата рисунка са базирани на уважение на любов. Няма осъждане. Чрез потапяне в дълбините, художникът постига силата да пробужда душите. Ралф Уолдо Емърсън. Терапевтът също слиза в дълбините на човешката душа. И това звучи сериозно и сякаш малко страшно. С това се питаме, терапията може ли да навреди? Страшно не бих казала, сериозно със сигурност. Би могло да се навреди, ако терапевта не е подготвен, ако човек без необходимия образователен ценз започне да си мисли, че може да се занимава и може да помага. Не, необходимо е. Необходимо е първо да имаш образователния ценз, след това изключително много да се чете, да се търси информация, да се следят новите тенденции. Може да бъде навредено, ако не знаеш как да помогнеш, как да изведеш човек от процеса, как да го накараш да трансформира болката. Лично в моето обкръжение хората, с които съм споделяла, не са изпитвали страхове, т.е. в контакта си с тях и в обясненията какво се случва, как се случва. Не бих казала, че изпитват страхове, по-скоро някакво любопитство се поражда. Италианците казват долче терапия. Това са финни, нежни, както да кажем хомеопатията, както цветята на доктор Бах или Шуслер. Това не са неща, които могат да навредят. Нали, да изразиш себе си, в това няма никакъв ограничителен процес. Терапевтът само ти дава простор да изразиш мъката си или свободата си или радостта дори. И да ви кажа, не виждам ситуация, в която да има някакъв риск. Изкуството е създадено за преодоляване на хаоса. Дон Джонс. Какви са ползите от арт-терапията? На мен лично арт-терапията ми даде финни разбиране за моята личност. По-пълно освобождаване на вътрешния ми аз. Ползите са много добри, защото дори при клинични случаи, не при всички, разбира се, човек може да си помогне с арт-терапията без да приема хапчета, без да пие лекарства. Особено при хора, които така са малко на границата, да кажем, на някакви панически атаки, на някакви депресии, които са по-лек тип. Ползите са огромни. Това е един много фин начин човек да се хармонизира. Човек да излезе от ежедневната среда, да намери вътрешни устои и да стъпи върху тях, за да се промени нататък. Да приеме ежедневието си с другата гледна точка, с това, което казахме, че е другия фокус. Да го смени, да
да стъпи с едно стъпало нагоре в търсенето и намирането на себе си, защото така или иначе арт-терапията е насочена към преживяването, към уменията да бъдем пълноценни и цялостни хора. Арт-терапията интегрира всички изкуства, за да се улесни изцелението и личностното израстване. Натали Роджерс.